пациентите, ние да ви даваме пари за събраните семейства. Вие на мене никакви пари не ми давате. Добре. Вече давам. Да. Много повече. Не знаете. Дайте да не си говорим на който колко повече дава. Толкова ми е разпитали, че за това така. Имам претенции, че съм възпитана, да. Да, но няма отилки. Да, няма да е с вас. Всички идват, защото ще ги говорим на това. Всички баби, дебат. Не трябва да се спросят, тук е да отидат нататък.